Здравейте на всички от YouTube. Това е нещо отново като влог. Но този път искам да ви кажа някакви неща, които се случиха последните два дена. И не знам кои от поредиците ще продължат. Със сигурност One Survivor ще успея да го спаса, защото успях да спаса файла. Но нека започнем с това. Първо, GTI San Andreas е безплатна, само че трябва да се свалите GTI Rockstar Game Launcher. Мале. Ами, линк ще има в описанието. Да ви кажа сега какво стана. Хакнаха ми целия компютър. IP адреса успях да го прихвана. Стана така, че трябваше да изтрия всичко на целия ми компютър. Всеки един диск трябваше да бъде форматиран. Сложих си нов Windows. Брат ми помогна тук. Успях да намеря IP адреса на този човек. По случайна причина, това се случи с нощи, когато той се опита да ми влезне в един от профилите. Беше ми взел паролата, понеже аз съм защитен до някаква степен, успях да му спра достъпа. И като цяло мога да ви покажа един текстов файл от него, в който така има цифри на цената, с която трябваше да си платя, за да си взема отново файловете. Обаче това няма как да стане, аз нямам толкова пари. Ами, за да се защитите, просто трябва да имате един бекъп на самия компютър. Направете един ресърч в нета за това нещо, защото аз сега няма тук да обяснявам, нали, как да се защитим точно. Репортнах го в един сайт, имаше един репорт. Третото нещо, което искам да говорим с вас в този клип е с какво обработвам клиповете си. Сега много хора ме питаха в Дискорда. Като кажа много, 7-8 някъде. В Дискорд ми писаха с какво обработваш това на това. И сега ще обясна подробно да си знаете. Значи, като цяло ползвам Sony Vegas. Мисля, че да, 13, 64 битовия, защото компютъра ми е 64 битов. Филмората в момента още не съм си инсталирал и няма да мога да ви предоставя видео. Използвам също така някой, т.е. една програма за гласово записване, казва се Audacity, тя е много готина програма. Е, това е аудата. Примерно искаме да си запишем гласа, цъкаме тук и гласът ни се записва. С нея мога да правя всякакви неща с гласа си. Също така използвам OBS и OBS Studio за рекордване на клиповете ми, за стриминг. Тъй като в момента ползвам OBS за да рекордна този клип, ще ви покажа тази част, в която всъщност записвам как записвам. Това са ми настройките. От тук си настройвате нещата за стримване като цяло. Output, когато искате да си рекордвате, си правите един път. Препоръчвам ви да си го правите в папки. Всеки един клип различна папка. И обикновено за някакви картинки, тъмнейли, PNG-та, рендърчета, използвам Photoshop-а, който Photoshop вие всички знаете. Аз използвам като цяло CC, той е 2019 година. За Photoshop-а мога да ви кажа, че все още не съм го инсталирал заради хак-атаката, но тук се намира, както и забравих да кажа, че ще започна да използвам и After Effects скоро време. Отново CC 2018 година. Извинявайте, че ви обърках с Photoshop-а, 2018 година също. И той.
ако мислите, че този клип ви е харесал, може да цъкнете лайк бутона, може да се абонирате и може да оставите един коментар отдолу, просто за да знам, че има някой в клиповете ми. Мисъл, не говоря на въздуха. Нали? Да. Чао! Everybody's high.